Когато след 2008 година Европа започва да търси пътища за справяне с последиците от световната финансова криза, тя се изправя пред предизвикателството да задвижи двигателя на социалната промяна, да идентифицира инициативи за социално включване на милионите останали извън пазара на труда, да разработи политики, които да насърчават гражданското участие и да приобщят маргинализираните или в риск от социално изключване уязвими групи. Чували ли сте за социално предприемачество? За съжаление, в България то е все още не до там развито. В други страни обаче то е в основата на това групи от хора, които изпитват затруднения с намирането на работа по редица причини, да бъдат включени в заетост и обучения, които да бъдат и техния трамплин за успешна интеграция в обществото и на трудовия пазар. Такъв пример по Радио Благоевград сега. Той е от Америка. Ще ви представя 23-годишния Логан Фахи. Срещаме се в неговата социална пекарна в Кливланд, едно уютно място, в което се предлагат много вкусоти, приготвени от бивши затворници. За превода съдействат Стойко Стойков и Мария Енчевич. Логан Фахи от Кливланд, Охайо, започва да работи в социална посока едва 18 годишен. Всичко, което правим, е благодарно. Аз обичам бизнеса и социалния аспект, казва той. Началото съвместно с фондация Долтън. 12 завърших гимназия и започнах да работя след това в Акрон, Охайо, един друг град в Охайо, за неправителствена организация, и те работиха с малолетни престъпници и много големи проблеми, след като излязат от затвора, да си намерят работа на пазара, трудовия, и какво може да направим, как тези младежи да получат работа, след като си излежат в съд. Една компания организирах в Акрон за косени на трева. Наемах такива младежи, които са излезли от затворите. Долтън, фондацията международната, започна с нея, също е тук в Охайо. Тяхната единствена цел, 3 основни неща. Жените и децата и тези, които са осъдени, след като излязат от затворите, как да им се помогне. Как обратно да се включат в обществото, да създават работни места за хората, които са бедни, бездомни, и как неправителствена организация също да се подкрепя за устойчивост и за ефективност. Бизнесите да могат да допринасят за това, и те са част от тази мрежа. Всъщност, социалната промяна, независимо дали я търсим в малката общност или голямото общество, би била невъзможна без личното участие и ангажираност. В това е убеден Логан Фахи. Затова през 2014 година решава да създаде Bloom Bakery, социалната пекарна, която вече повече от 3 години успешно дава работа и възможност за реинтеграция на хора, излезли от затвора. През 2014 година започнахме това заведение, Bloom Bakery. Това е добра среда за развитие, икономически успех, работни места да се създадат. Тук установихме, че няма такава фурна и пекарна тук в града, и затова основахме този бизнес. Нищо не знаехме за този бизнес, за фурните. Аз никога не съм бил в този бизнес преди. Потърсихме някой, който създава такива по целия свят, в Англия и в Карибски басейн. Тук няколко такива пекарни и няколко в Индия основал, и той беше много известен с този модел. Той е като франчайз, неговия бизнес. Той дойде тук в Кливланд и ме помогна да основа това, което сега виждате тук. Имаме 2 такива заведения. Едното е тук и другото малко по-надолу. Целта на Blue да се създадат работни места, особено за по-възрастни, които излизат от затвора. Работихме, докато 20 души вече наехме се в този период. В този процес научихме много за социалното предприемачество и за това как допринася за неправителствените организации, кое е правилно, кое не. И много неща са неправилни, които много пари хвърлихме на тези грешки. Подкрепа от държавата много малко подкрепа имаме, и от хората. Повечето от финансирането на този проект беше чрез заеми и задължения. $500 милиона заеми да започнем 2 пекарни, и около $1 милион струваше целият проект, и неправителствената организация, която работеше с нас, имаха спестявания от последните 40 години, така че цялата цел на този бизнес е да има устойчиво развитие и
и печеливш да бъде. И така че как нашите дейности, как да постигнем разходите и приходите да са на нула, за да създадем повече работни места без големи инвестиции. И всичко, което направихме, просто запълнихме една ниша в пазара и социалната мисия и бизнеса, защото без бизнеса социалната мисия няма да е успешна, така че трябваше да създаваме достатъчно приходи и да се подкрепяме и да бъдем печеливши. Желанието на младия предприемач Логан Фахи и упоритата работа да промени живота на уязвими групи хора, да ги учи на нови умения, да правят бизнес в името на социална кауза, го превръща от един от социалните предприемачи в агент и двигател на социалната промяна. Голямо предизвикателство пред Логан Фахи се оказва голямо заведение, част от световно известна верига кафенета, които предлагат артикули сходни на тези в пекарната. Много хора не мислеха, че можем да конкурираме с който е тук наблизо, защото това е един бренд, който всички хора познават, но понеже нашата социална мисия, ние конкурираме много добре с кафето и с корабите и други неща и просто по социална съзнателност повечето хора избират нас, отколкото продаваме същите продукти, обаче с социални придобивки заедно. Мисля си, че наистина това е новия тренд да правиш нещо с социална цел. Идея, която се развива много и в Англия, и в САЩ. Хората вече познават тези думи социално предприемачество. Всъщност, работейки в Bloom Bakery, хората излезли от затвора се научават не само да приготвят богато разнообразие от сладкиши и печива, но формират и социални умения, да работят в екип, да комуникират с клиенти, да спазват работна дисциплина, да организират времето си и да получават увереност в собствените си сили. Преди да започнат работа в пекарната, служителите преминават и специално обучение, каза още Логан Фахи. Да, и за продажбите, и за печенето. И нашия шеф от Ингланд идва и той ги учи. Аз тренирам хората за продажбите и понякога, като човек идва от затвора и е отлежал там 10 или 15 години, за него е една крива, която не става веднага. Трябва да се научи, защото работи, се общува с много хора. Повечето хора, които идват тук, са счетоводители, адвокати, които работят в тази сграда, така че трябва да могат да ги обслужват. Понякога не е лесно. Един проблем е усещане за това, че трябва всичко много бързо да се направи, защото тези хора от затвори понякога не бързат изобщо и всичко се прави много базно. Наистина не е лесно да конкурираме с... Има ли клиенти, които се съпротивяват срещу вашата мисия? И да не. Има понякога срещу отделни хора или ако вестниците пишат нещо специално за някакъв конкретен човек, тогава има съпротива. Това не става много често. Повечето хора приемат идеята, че трябва да дадеш един втори шанс на човек. Не мислиш за това, че застраховката ще стане 4 пъти по-скъпа за такъв бизнес, че да правим това. Имахте ли някакви проблеми с тези хора? Не, лично не съм. Ние също измерваме кой процент се връща пак в затвора. Има различни статистики. В Кливленд обикновено след 2 години 40% се връщат. Обаче в нашия бизнес, ако човек има работа, става по-малко от 10%. Което е изключително обнадеждаващо и е доказателството, че социалното предприемачество е пътят към социалната промяна. Промяна, за която помага и постоянството. Защото, по думите на 23-годишния предприемач, след като преминат през едногодишна програма на реинтеграцията, много от служителите му успешно намират следваща работа и започват да изкачват смело стъпалата в длъжността и заплащането си. Ние работим с повечето работодатели в Кливленд, които са готови да им дадат друга възможност. Това е първата стъпка, за да се преместят към друга възможност. Има хора, които работят в здравеопазването, работим с хотели. Един успех е успех не само за своя създател, но и за неговите пораснали вече ученици. Труден, но много смислен е пътят на социалното предприемачество. В това е убедена и Майя Донева, създател на социалната чайна във Варна, един от добрите примери на прохождащото в България социално предприемачество. Затова след минути по радио Благоевград. Change the way I feel, the way I feel. I'm standing still
yeah. So where are you? I've been calling you. I'm missing you. Where else can I go? Where else can I go? Chasing you. Chasing you. По Радио Благоевград днес продължаваме да говорим за социалното предприемачество, бизнес инициатива, която се фокусира върху решаването на значим социален проблем. В България в сравнение с други страни социалното предприемачество е не до там добре развито или е леко видоизменено. И все пак факт са няколко социални заведения, които вече няколко години успешно работят с идеята от хората за хората. Срещаме Висмая Донева, инициатор на социалната чайна във Варна. Едно място, което подава ръка на млади хора, които излизат от домовете за деца, лишени от родителски грижи. Всички знаем за огромния проблем, пред който се изправят тези деца. Без близки, които да ги подкрепят, без финансови средства, без изградени социални умения, на прага на своята зрялост, без да знаят как да продължат образованието си, как да търсят работа, как да се реализират и на къде да поемат. За част от тези деца Майя Донева е приятел, съветник, учител, работодател и спасител. Бяхме доброволческа група, която няколко години работеше с младежи от домове и в един момент видяхме, че това, което правим, реално няма дългосрочен ефект. Има ефекта по-скоро на анимация и въпреки, че имахме разработена програма, въпреки, че имахме много хора, които наистина даваха доста време, реално децата порастваха в младежи, които са в абсолютна безпътица, когато трябва да напуснат дома и някакси беше очевидно за нас, че просто трябва да намерят място, което да ги подкрепя дългосрочно и да им осигури работа, за да могат в този транзишън между дома и истинския живот да са подкрепени по качествен начин, защото иначе просто, за съжаление, поемат по лош път. Колко време вече функционира социалната чайна? Ами идеята стартира края на 2014 година и от тогава, може би една година беше само в етап на подготовка, търсене на партньори, фондонабиране, договаряне на сградата с общината, така че от може би 2 години е в този си вид, в който я виждаме. Много време ни отне да ремонтираме сградата, защото успяхме да убедим общината Варна да ни предостави безвъзмездно за 5 години доста сериозна сграда в сърцето на Варна, която сега е чайен салон, коуъркинг и зала за семинари. Но това нещо цялото изискваше доста голям инвестиционен капитал от наша страна, от друга страна много време и ресурси. Труден ли е пътя в тази връзка към социалното предприемачество? Труден е, ако имаш желание да правиш бизнес. Ако имаш желание да решиш социален проблем, не е труден. Колко младежи успяхте да подкрепите за тези години, в които социалната чайна функционира като такава? До момента при нас са започвали и са работили 8 човека, като от тях всъщност те са една малка част от тези, с които работим в менторската програма. Ние работиме с хора основно под 18 в домовете, които се опитваме да научим на различни житейски умения, така че когато станат на 18, реално да бъдат подготвени за трудовия пазар. Точно така. Защото иначе те, за съжаление, голяма част от тях излизат с основно образование или дори без, с много слаби социални умения. Всъщност наистина много трудно някой бизнес би ги наел. Това е нашата идея, да работим с тях предварително. Към момента може би с около 40-50 деца общо сме работили. Тоест ние сме абсолютно окей, ако един младеж е при нас 2 години в менторската програма и след това започне работа някъде другаде. Даже се радваме, когато това се случи, защото чайната не може да бъде това защитено място за винаги. Идеята е, че ние се опитваме около 2 години максимум да е договор и след това да ги окуражим да напуснат. А тези, които реално сега започват работа, те сега са на 18. Тоест не сме завършили още един пълен цикъл на менторска програма, 2 годишен договор и реализация на пазара на труда. Но хората, които работят при нас в интерес на истината, са получавали предложения за работа. На моменти, може би не е правилният етап от тяхното развитие, работата, която им е предложена, или не е правилната заплата, или не е правилната дейност, така че в повечето случаи са отказвали. Но сме имали ситуации, в които, да речем, наши момчета отиват и помагат различни фестивали, на които ние сме партньори. И реално ние ги обучаваме, те уж работят при нас, но една седмица ги няма на работа и са на друго място на работа. И ние сме абсолютно окей с това в интерес на истината, както съобразяваме професионалните им занимания при нас, за да речем, ако някой учи все още или някой се опитва да си намери работа на второ място, сме доста гъвкави с това. Как се случва подбора на млади хора в институции, които да минат през
през вашата програма и чрез да работят в социалната чайна? Трябва да съм съвсем честна, ние сме отворени за всеки, който има желание да работи и сме му подавали ръка. Това е изключително трудно, ако ти реално си бизнес, това е невъзможно да го правиш. И затова при нас голяма част от ресурсите идват в формата на дарение и на спонсорство от различни компании, защото ние няма как просто да наемаме всеки, който иска, а до момента в интерес на истината го правим. И не сме връщали човек, защото знаем, че върнем ли го, той в 99% от случаите става дилър или сводник или се занимава с нещо незаконно. Тоест за нас е ясно, че ако ние му отрежем пътя към чайната, той, за съжаление, няма реализация. И все още, може би, достатъчно много ни пука за всички хора и за всички деца, които познаваме през годините, които вече са млади мъже и млади жени и искаме да им помогнем с цената на това, на което сме способни. Майя Донева, създател на социалната чайна. Срещаме се и с Евгения Йорданова, която дълги години беше директор на Дома за деца в Благоевград. Разказва за трудностите, с които се сблъскват излизащите от институцията вече пълнолетни. Много е тежко. Дори и на нас, тези, които сме имали семейства, когато завършим гимназия, когато сме между гимназията и университета, винаги има един страдалчески период, в който ти почваш да търсиш себе си, за да видиш къде си. А още по-тежко е на децата от домовете и ако не се създаде организация от хора с каузи, които да наложат мнението, че децата са като всички останали деца, че в домовете няма бандити и идиоти, че повечето престъпления се извършват от хора, които са родени в прекрасни семейства. Аз имам информация, че това, което се чупи в Благоевград, например, не е от деца от домовете, а от хора, които излизат от семейства и които нямат навика да пазят това, което е в махалата, в района, в който живеят, или по улиците, или каквото и да било. Вие бяхте дългогодишен директор на Дома за деца в Благоевград. По ваше време, какво се случваше с децата, които след 18-та си година излизат от дома? Успяваха ли лесно да намерят работа? Въобще, какъв е пътят им след дома? По мое време, благодарение на това, че имах много приятели, всяко едно детенце му се намираше работа, за всяко едно детенце се намираше спонсор, който да плати първия му наем и децата излизаха с парички пак от хората събрани и почти за всичко за едно домакинство. Като тръгнеш от виличката, лъжичката или генчето до завивките. Може би защото в града ме познаваха и защото имах много познати, защото голям процент от бизнесмените са мои приятели, но дори без покана те се отзоваваха. Говоря, че имаме този късмет в Благоевград да има широко скроени личности. И другото, което е много важно, че въпреки това имаше деца, които аз смятам за тотален успех. Скоро ми се наложи вечер седейки и си мислех колко деца не съм успяла да спася от продължението на мизерния начин на живот. Истината е, че в домовете децата са обречени на тъжен живот. Затова, защото близките им са ги изритали в пространството. От това по-гнусна история аз не виждам. Горе-долу аз като започнах работа бях 90 деца. Значи във всичките тия 10 години има 7 деца, които аз обвинявам себе си за това, че не съм успяла да ги извада, освен този мизерлък, в който те бяха свикнали да живеят. Какво обаче се случва с децата, които излизат от домовете на други места, където директорите не са социално ангажирани както вас, да продължите грижата си за тях и след 18-та им година? Най-тежкото нещо е, когато нямаш до себе си, зад себе си, пред себе си, около себе си човек, който да те обича. И когато ти не познаваш любовта, а познаваш чувството на омразата, ти се смяташ за аутсайдер, смяташ се за човек, който си извън обществото, тогава трагедията е много голяма, защото отиваш до кофите за буклук. Много скоро видях в София едно момиченце на 16 години, което реших да му кажа, че пише разказ. Казвам, пише разказ за бедните хора, разкажи ми кое те води до тук. И тя казва, измамата на хората. В очите имаше една сивота и болка. Едно момиче във възраст, когато трябва да ходи на училище, тя просто обикаля кофите за буклук. Огорчена на 16 години от целия живот и сама. В тази връзка колко нужно ни е социалното предприемачество в вида, в който трябва да бъде? Не бизнес, социално предприемачество. Това е номер едно. Най-важно нещо, което трябва да се направи. Да работиш на място, където със сигурност ще можеш да помагаш на хора, защото прибирайки се вкъщи, ти ще бъдеш щастлив и доволен, че си направил нещо добро. Но това се прави от хора, които не мислят за заплати и аванс, а хора, които изцяло са отдадени на доброволческа кауза. Да помогнеш на един човек, особено на едно дете, което с нищо не е виновно за това, че е дете на любовта, родено и изкорено на улицата, това е нещо свещено, много свято нещо. Най-важната характеристика на социалното предприемачество е изразения социален ефект, който се изразява във влагане на генерираните приходи за подпомагане на целевите групи. Как се случва това в социалната чайна след минути по радио Благоевград?
Out there in the cold, getting lonely, getting old, can you feel me? Hey you, standing in the aisles with itchy feet and fading smiles, can you feel me? Hey you, don't help them to bury the light. Don't give in without a fight. През този час по Радио Благоевград говорим за социалното предприемачество като инструмент за справяне с социалните проблеми. Продължава срещата ни с Майя Донева, доброволец и създател на едно пространство в морската ни столица, което подава ръка на младежи, които излизат от домовете за деца, лишени от родителски грижи. С какво се занимават конкретно младите хора от институциите за социалната чайна? Какви отговорности им вменявате? Това с отговорността е много добър въпрос, защото един от основните стълбове на това в менторската програма е да се научи да си отговорен за самия себе си, за начина по който тече денят ти, за начина по който се реализираш. Защото децата в домове нямат отговорности, за съжаление. Те имат много задължения, часове, в които трябва да са някъде, обаче те като отговорност за своя собствен ден рядко имат. Това, което се опитваме от работа с бара, да правят кафе, чай, да различават различните билки, при нас има над 50 вида чай, да боравят с кафе машина, да успяват да резервират маси, да организират събития, да подпомагат клиентите, примерно, с различни неща в coworking пространството. Така че много зависи от личността на човека, от темперамента му, от характера, от зоната му на комфорт също така. И ние се опитваме наистина да сме много гъвкави с тях, защото знаем, че ако 18 години ти не си бил отговорен за нищо и изведнъж менеджерът ти очаква ти да взимаш сам решения за различни неща, това е много, много тежко. И със сигурност би фейлнало в един момент, така че се опитваме да ги подготвим и за отговорността, но е постепенно и с натрупване. А как реалният бизнес реагира на това, което вие правите? Защото вие сте между бизнес и социална структура. Ние сме търсили партньорство на бизнеса в няколко аспекта. Едното категорично е финансиране, тъй като ние инвестираме обратно 100% от печалбата в менторската програма. Тоест при нас няма, като в една нормална фирма, в края на годината се събират акционерите и разделят печалбата. При нас това нещо не се случва. Ние мерим печалбата, но я инвестираме обратно в социалния ефект. Та ние сме търсили бизнеси за подкрепа, по някой път по-успешно, по някой път не твърде успешно, но имаме партньорство с различни компании, които произвеждат различни неща, от които сме имали нужда, и не винаги това, което сме искали от тях, са пари. По някой път сме искали ресурси, мебели, лампи и така нататък, и те са ни откликвали, са ни подкрепили, за което благодарим, но по някой път бизнесът не разбира какво правиме. И сме имали ситуации, в които, примерно, обаждат ни се от автосалон и казват: дайте ми 20 момчета, искаме да работим с тях, от утре ги наемаме и те ще продават автомобили. И ние сме много социално отговорни. Това е много хубаво като нагласа, но в реалността това не работи така, защото, за съжаление, това са просто нереалистични очаквания. При нас много често момчетата по няколко пъти се отказват от работа. Тоест ние се опитваме да ги убедим, че те имат нужда да работят и това е част от гражданските ти задължения като здрав млад човек. Така че по някой път бизнесът просто не разбира какво правим. Друг път държавата не разбира, така че не е само проблема в бизнеса. В тази връзка как задържате вниманието на тези млади хора, които до момента са нямали тази подкрепа и са нямали тази възможност да покажат себе си? В един момент вие им давате тази възможност, но те се отказват по разбираеми причини за тях. Как се случва това задържане на тяхното внимание? Всеки от тях, реално, който работи сега при нас, ние го познаваме минимум от 2 или 3 години. И той работи с ментор, изключително близък контакт, изключително конструктивна връзка, която всъщност цели да ги подготви за това да работят заедно и да си подкрепят и да си помагат точно в такива моменти. А обществото как реагира на това, което правите? Първо сме изключително прозрачни с начина, по който харчим парите и начина, по който взимаме решения. Не само за финансовите ресурси, за всичко, защото първо ние сме в сграда, която е държавна и общинска, и това е изключително огромна отговорност. Второ, аз самата много пъти съм била скептична към това как фондациите се финансират и как управляват средствата си, така че за мен самата винаги е било много изключително важно да речем да имаме годишен доклад от това на сайта ни, изключително лесно достъпен, който всеки един може да види какво сме направили, с колко човека сме работили, реално къде са парите, нали, този въпрос. Така че тайна не мисля, че има, по-скоро е много важно да си честен, да си открит това, което правиш и да се покажеш
показват резултатите от труда ти, за да е ясно, че това, което правиш, има значение. Тук обаче ми се иска да обърнем внимание на един друг момент на стереотипите. Може ли да се промени обществената нагласа и променя ли се обществената нагласа с ето едно такова пространство спрямо тези млади хора? Тоест да отидеш, да избереш вместо някое елитно заведение, да изпиеш чая си или кафето си, да отидеш в ето такова място, където отново ще получиш такава услуга, но и ще помогнеш, консумирайки тази услуга. Променят се нагласите, обаче нагласите са по някакъв път много грешно представени. Ние имаме много събития, с които се опитваме да борим тези нагласи. Имаме много неща, които като дебати са на тема човешки права, в които съвсем нарочно се опитваме да говорим за това как човек приема различните хора и какво точно е различно. Не мога да кажа, че хората, които идват при нас, имат проблем с това. Имали сме отделни ситуации, в които някой е имал проблем, но сме се опитвали да ги да модерираме по нормален начин взаимоотношенията. В тази връзка хората от общността, които идват, решават ли в последствие да се включат и да ви помагат, да ви подкрепят? Да, слава Богу, да. Ние имаме два екипа доброволци. Едните са тези, които работят в дома с по-малките деца. Там включително акцента е работа с млади момичета, защото, за съжаление, голяма част от момичетата, които са в домове, тръгват по един много лош път на трафика на жени и всъщност много трудно в последствие биха могли да бъдат върнати към нормалния, каквото и да значи това, но към нормалния пазар на труда и към нормалния начин на живот. Така че ние много работим с момичета в малка възраст. Другите ментори, които работят при нас зад бара, заедно с момчетата, всъщност те са ни служители. Но имаме изключително много доброволци. Точно с идеята, че това не е работа за 2, 3, 5 човека. Както се казва, има нужда едно село, за да се отгледа едно бебе. Така е по същия начин, за да се промени една нагласа, създавана на 18 години, теб ти трябват много хора. С различен темперамент, с различен характер, с различни знания. От какво има нужда социалното предприемачество в България, за да продължи линията, която вие сте започнали? От законова рамка. За нас е ужасно. Ние сме по същия начин, по който се третира едно обикновено заведение, спрямо закона, по същия начин и ние сме третирани с същите данъци, с същите условия от НАП, Агенция по храните и така нататък. Това просто е безумно. Надявам се в следващите поне 1-2 години да има някаква рамка, която да определя профила и облегченията за социалното предприемачество. Мая Донева, която вече 2 години успешно се занимава с социално предприемачество. Усещат ли младите хора ефекта от такава дейност и с какво им помага? След минути ще ви срещнем с Димитър, Петър и Мехмет, за които социалната чайна е първо работно място след излизането от дома за деца. To think of anything but you. Your breath on my face, your warm, gentle kiss I taste the truth. I taste the truth. You know what I came here for. So I won't ask for. Радио Благоевград. Радиото на югозапада. След няколко примера за социално предприемачество по света и у нас, ви срещаме с 3 младежи, които реално усещат ефекта от тази дейност. Това са Димитър, Петър и Мехмет, съвсем скоро разделили се с дома за деца, където са израснали, защото са навършили пълнолетие. На всеки историята е различна. Димитър се казвам, на 20 години съм. Като цял моят живот сложна история. Беше преди около 8 години, т.е. да, на 12 съм влязъл в дома. Аз съм Петър, на 18 съм. И така от дом на дом. Аз съм Мехмет, на 19 години съм. Бях доста малък, 6-7 годишен. И разделиха мене, брат ми и сестра ми по различни домове. Труден път, за който малцина могат да си представят. Вече навършили пълнолетие и съдбата ги среща с Мая, която им подава ръка в социалната чайна. Работата на социалната чайна и работата на домовете са горе-долу сходни. Ако не са домовете, да кажем, ти ще израснеш някъде много на кофти място. Със сигурност, личен опит знам, че не е добре да растеш на кофти място, не е добре да растеш в кофти установки. Не казвам,
казвам, че в домовете е перфектно, но е много по-добре, отколкото примерно на улицата, да кажем. Знаеш си леглото, знаеш си храната, знаеш си учебниците, училището. Повече от това не трябва на човек. Вече как ще приемеш обстоятелствата и как ще решиш да продължиш, това е изцяло твой избор. Ако проявиш инициативата да се вземеш в ръце и да поискаш развитие от своя собствена страна, да проявиш разбиране и да кажеш, нали, искам да се стегна, трябва да уча, стягаш се, сядаш, учиш. Отделно, чайната е алтернативно място, което предоставя първа работа на такива деца, които излизат в домове. За може да помагат на такива хора, на такива деца, като мене, като нас, да им помагат в трудни моменти, да им дадат първа работа, смисъл, да може да напред. Ние учихме в едно седмично училище. Майя и другите доброволци, те идваха там да навиждат в това училище, идваха да се занимават с нас, да се играят, имахме партита. Гледахме филми. И просто нас забавляваха и ние оттам с тях се познаваме, те много неща от тогава направиха за нас. И с времето, колкото пораснахме и колкото поддържахме връзка с хората, които толкова много направиха за нас, ние осъзнахме колко добри хора са и аз първоначално после станах доброволец преди да работя в чайната. Занимавах се пак с деца като мен и след това вече тръгнах да работя в чайната, когато излязах от дома. В днешно време не много хора вече си дават сметка всъщност какво преживяват децата в домовете. Много често никой не вижда бекграунда, ако мога така да го кажа, нали, на един дом. Чайната, и ако има още други такива места, които аз съм чувал, че има такива места, по-добре да има такива хора и такива места като чайната, като останалите места, които се занимават с такива деца, понеже те имат нужда от подкрепа. Трудно ли беше началото в социалната чайна? Имало ли моменти, в които ви се е случвало да искате да се откажете и да не се занимавате? Имаше моменти, даже част от нас се отказахме, даже има хора, които се отказаха. Да, има хора, които се отказаха и повече не се върнаха, ама ние с него, с Мехмед, да се върнем, защото много ми хареса, така се държа с нас. Там те възпитават, там за всяко нещо ти правят забележка, не е смисълта да те обидят нещо, да те засегнат. Те го правят с такава обич, за да можеш да го разбереш и повече да не се повтаря. Те те възпитават, за да може като отидеш след години на някъде другаде да работиш, да знаеш как да се държиш с хората, които работиш, да знаеш как да се държиш с клиентите, които ще трябва да обслужваш. Аз оценявам всичко това, което правят за нас и са много добри хора според мен. Какви трудови и социални умения успяхте да научите през това време в социалната чайна? Примерно да не закъсняваме. Получавахме такива затруднения, защото чайната не беше първото работно място за нас. Дисциплината. Ние знаехме как да се държим с клиенти. Ние не знаехме как да се държим с хората, които работим. Да ти кажа, не знаехме как да полираме една чаша. Но те с времето за всичко ни помогнаха. Щупени имаше. Да, имаше изчупени чаши, изчупени чини. Това е нормално. Да, нормално е. Ама просто сега вече има такава промяна в нас, че даже ако дори те ги няма в момента, можем да се справим в чайната сами. Всъщност, наистина много е хубаво да отидеш от едно такова място, където постоянно се обиждат, постоянно се бият и изведнъж да отидеш на място, където постоянно се говорят много хубаво, където ще имаш възпитание, където знаеш как да се говориш нормално с хора. И по този начин ти правиш разлика от хубавото до лошото. Както е казвам, като живееш с един човек, ставаш почти като него. И изведнъж, като излезеш дома и отиваш при такива добри хора и всичко се премахва. Агресията, злобата от тебе. Добротата възпитава доброта, така ли да разбирам? Да. Точно така. Всяко едно дете, като излезе от дом, включително и аз, никой не знаеш какво да правиш. Всичко ти идва на главата. Ти си гол и бос излизаш от дома. Влизаш в чайната и там всъщност те ти подават ръка, подават ти рамо и имаш човек до себе си, който да ти помогне и да ти каже как да се справиш с тези неща. Включително агресия и такива неща, те изчезват. Имаме доброволци, които ходят по домовете, включително и с тях ходим, участваме в такива инициатива, помагаме на децата в домовете и отиваме с тях, играем си, правим игрички и такива неща. Ти си на 20 години, вече не живееш в социална институция. Къде живееш сега? Живея с най-добрия си приятел на квартира. А ние живеем двамата с него. След като излязахме от дома, ние излязахме заедно от дома и решихме да живеем заедно на квартира, да поделяме наема, тока, водата. А вашите мечти какви са? Какво искате да се случва от тук нататък, след като вече приключи вашата роля в социалната чайна, след като се научите и научите след вас, така казано, допредай нататък добро? Аз със сигурност в момента следвам вече моята мечта от 2 години насам. Аз занимавам с танци в момента професионално. Латино, салса, кизомба, бачата и такива неща. И от 2 години насам се занимавам с това и също аз там намерих
Там намерих моят място, там почувствах себе си. Просто начинът, по който, когато танцуваш, когато влезеш в залата, проблеми, всичко изчезва. В смисъл, ти се отдаваш на танца. И смятам и за бъдеще да се занимавам с това. Дай Боже, да ходя по участия, по фестивали и така нататък, да се развивам и съответно след време, когато усетя, че съм готов или когато почувствам вътре в себе си, че съм готов, дай Боже и зала да се отворя. Аз искам, там където се запознахме с Май, в тия училище, което бях, той в момента е изоставена сграда и преди 1 година затвори училището. И просто така стои. Пък може някой ден отново да бъде оживено. Аз искам да се занимавам с деца с увреждания. Искам да работя с деца с увреждания, да се грижа за тях. Също така, възпитанието, което ни дадаха Майя Стояна, да го дам също аз на тези деца, които ще се грижат за тях в тази сграда. Да предавате нататък това, което на вас са ви дали. Да. Мечти, които сигурна съм, че един ден ще станат реалност. А социалното предприемачество в България се надявам, че ще продължи да се развива все по-успешно, защото хората в неравностойно положение имат нужда от сигурен посредник между тях и